дома си, докато украинките те си нямат домакинство. Така че, вероятно, ще има и много хора на стадиона, които ще ви подкрепят. Разчитате ли на подкрепата на публиката? Ние наистина сме много благодарни, че дойдохме в този регион на България, тъй като женския футбол не е толкова популярен тук и се надяваме с нашата визита хората да обръщат още по-голямо внимание на женския футбол, да зарадваме зрителите, а ние да очакваме тяхната подкрепа, защото наистина, очаквайки много хора да дойдат да ни гледат и да ни подкрепят, това значи момичетата да бъдат по-мотивирани и да дадат на 100% всичко от себе си, за да ги зарадват. Както зрителите, които ще ни наблюдават в YouTube канала на Женския национален отбор, така и тези, които ще дойдат да ни подкрепят на стадиона, които са с особена важност за целия отбор. Каква е средната възраст на нашия отбор? Млад ли е? Сравнително скоро ли е комплектован? Да, сравнително млад е. Изграждаме този отбор от 4 години, когато беше върнат да играе световни европейски квалификации и новия турнир на УЕФА Лига на нациите. Тоест имаме нов, много талантлив млад отбор, средна възраст 22-23 годишни. Надявам се, наистина тези момичета добиха вече опит и е време да минаваме на следващото ниво, във всеки следващ матч да играят по-добре и да печелим матчове такива, които така да доведат до повече популяризиране и внимание от страна на зрителите, на медиите и така този спорт да бъде показан на подобаващо ниво, както в Европа в момента е женския футбол.